78 милиона квадратни километра. Толкова е площта на имота на руския президент Владимир Путин, където той е построил своя гигантски супер дворец. Това е 39 пъти площта на княжество Монако. Поне така твърди руския критик и опозиционер Алексей Навални. Той документира в един двучасов филм до най-малкия детайл нещата по къщата на Путин и казва кой е трябвало да поеме разходите за изграждането на къщата. А тя е 17 700 квадратни метра жилищна площ и е най-голямата сграда в Русия. Изграждането на къщата е било най-малко 1,3 милиарда евро. В това видео искам да ви представя колко невероятно ненормален е този дом, който се е направил дворец и се казва, че е проектиран от самия Путин. Там има театър, нощен клуб, собствено казино. Путин дори има собствен стадион за хокей на лед. Къщата естествено има и сложна бункерова система. Казвам ви, клипът ще е изключително вълнуващ, така че настанете се удобно и продължавайте да гледате. Хей, здравейте готини хора! Как сте? Надявам се, че сте добре и все по-добре да ставате. В днешния клип, ето колко ненормален е тайният дворец на Путин, ще ви сервирам доста интересна информация за този имот. Аз съм бармана, вие гледате канала при бармана, а ако искате да ме подкрепите, може да го направите в платформата coffee.com. Има линк в описанието, като дарите някаква символична сумичка. Надявам се, че сте любопитни да видите всичко, защото продължаваме. Те си нов за този канал? Чудесно! Не забравяй да се абонираш. И за да стане всичко като хората, активирай камбанката, защото без нейното активиране няма да получавате известие за качването на ново видео. А видеята са създадени за вас с образователна, информативна и забавна цел. Също така може да натиснете палец нагоре или два пъти палец надолу. Тайните на Путиновия дворец. Той се строи от 2005 година, а имота е кацнал на върха на хълм, на брега на Черно море, близо до град Геленджик, който е с 50 000 жители. А самия имот на Путин е без съседи и отсякъде е заобиколен с гора. Това предпазва от негови недоброжелатели да го наблюдават. Даже преградна стена на двореца е прикрита с гора. А в морето 2 км е линията, която рибари и случайни лодки не трябва да доближават. В гората има изградена и стабилна ограда, за да осигури по-добра защита. За пристигащите коли има няколко контролни пункта с бариери и въоръжени охрани. Естествено, летенето на каквото и да е над имота е забранено. Вътрешността на сградата по-късно Алексей Навални ще ни разкаже. Декларираният размер на имота на Путин е 68 хектара, но се предполага, че околността от 7000 хектара принадлежи на руските тайни служби и до 2068 година е нает като територия към двореца. Така че цялата площ е с размер от 78 квадратни километра. По-голяма е от Сан Марино в Калифорния, САЩ. В центъра на този огромен имот стои двореца, на който архитектурният му стил е италиански ренесанс, подобно на Зимния дворец в Санкт Петербург. Общо между двата двореца е и входната врата, на която е сложен двуглавия орел, символ на Русия. Путиновият дворец е с 17 700 квадратни метра площ и има много интериорни неща, копирани от европейските. Вътрешността на двореца е използван мрамор, орнаменти от злато, екстравагантни италиански мебели, които със сигурност струват цяло състояние. Със сигурност там Путин се почива добре. На първия етаж на двореца има спа зона, с зона за масаж, лекарски кабинет, даже фризьорски салон, както и турска баня. Също басейн с размер 1385 квадратни метра. Естествено има голяма кухня и частно кино. Към всичко това има и 100 квадрата коктейл салон и самостоятелна винарска изба. Ако си мислите, че това е всичко, ето още един поглед на другото. Путин посреща своите гости в собствената си музикална стая или в разкошно проектирана читалня. Когато той и гостите му искат малко по-различно забавление, тогава те се ориентират към частното му казино, където може да си профукат парите на тези слот машини. Ако искат повече културни мероприятия, те ще влязат в скромния театър, който има само няколко балкона. Има някои руски столни звезди от шоу-бизнеса, които споделят за това, че са били поканени да имат участие в този скромен театър. Известна певица споделя, че трябва да се облече с носията на царица Катерина и да пее пред гостите на Путин. А за още по-частни изпълнения има собствен нощен клуб, включващ съблекални за танцорките, пилон за танци и бар. На втория етаж на двореца се намира частните стаи на президента. 260 квадратни метра дневна, плюс спалня с императорски будуар, естествено с внушаващо обширни бани от бял мрамор. Но това не е всичко. Освен замъка, цялата област е проектирана от Путин. Ето тук има алея от редки дървета, за които се грижат на 40 градинари. Също има екзотични растения в 2500 квадратни метра оранжерия. Също толкова голяма е къща за гости на Путин, до която се стига по 80 метров мост. Но това не е всичко. Путин има и голям
амфитеатър. Също така той получава религиозна подкрепа в собствената си църква, която е средата на имота. Нещо, което се крие под този хълм, е гараж за 2 хеликоптера. И естествено има площадка за тяхното излитане и кацане. Предполага се, че точно там е изградена неговата зала за хокей на лед. Дали само той играе там или се организират тайни турнири, не е известно. На планината отгоре има и други сгради, където най-вероятно служителите му и охраната му, които наблюдават всичко. А за максимална сигурност има изградена тунелна система, която е под цялата територия. Има почти замаскиран изход в скалите, които със сигурност предлага перфектна гледка към морето. Алексей Навални е задал няколко въпроса, свързани с този имот, но Путин не отговаря и казва, че това е просто луксозен хотел. Работниците са успели да запазят няколко от снимките, направени в имота, защото повечето опити за снимане са свързани с конфискация на снимащия апарат. Тези снимки и архитектурни планове стигат до Навални, показват подробно имота и мебелите. И накрая Навални е направил виртуален модел на замъка. Това може би е доказателството за гигантска корупция в страната, защото строителството е финансиране от различни бизнесмени и олигарси, които са преразпределяли обществени средства, за да финансират двореца на Путин. Видеото на Навални за разследването на двореца му е 180 милиона пъти гледано в YouTube и предизвиква огромна вълна на протести в Русия. Десетки хиляди са излизали по улиците на цялата страна срещу Путин и неговото правителство. Руското правителство отрича, че двореца е на Владимир Путин. Междувременно се появява руски олигарх Аркадий Роменберг, който е строителен магнат и приятел на Путин от детството, и казва, че сградата е негова. При интервю на работниците те споделят, че не са сигурни на кой е имота. Някои от работниците казват, че са виждали Путин няколко пъти в имота и за тях е ясно, че това е резиденцията на президента на Русия. Това беше историята на двореца на Путин. Напишете в коментарите вашето мнение по темата. Също така споделете, ако имате възможност, бихте ли си построили такъв имот и бихте ли използвали такива мебели. Също така, ако не сте го направили до сега, харесайте клипа, абонирайте се за канала и кликнете на камбанката. Готини хора, благодаря, че стигнахте до тук. За мен беше удоволствие да ви представя тази тема. Ако искате, ми пишете в моята Facebook страница, която може да намерите в описанието. Също в описанието има линк към платформата coffee.com, където може да ме подкрепите с малка сума. Както се казва, да черпите парма с едно кафе. Това беше всичко от мен, а вие гледахте канал Пред бармена. Живи и здрави и до следващия път.